Първите нападения на готите над балканските провинции на Римската империя датират от 238 г. Сами или в съюз с други германски народи те нападат и опустошават римските провинции, след което се оттеглят в земите си. Развитието на Абритус като античен град е между 1 и 6 век. Той е част от Римската империя, част от нейния лимес, от границата, която защитава от себе срещу варварите. И в този смисъл битката на Деци и Траян, като е върха на историческите събития тук. Особено мащабно е нападението им през 250-251 година, когато 3 военни колони, водени от готския конунг Нива, идващи от провинция Дакия, преминават Дунава и оперират в Долна Мизия, Тракия и Лирия. При известието за нападението император Траян Деций потегля от Рим в помощ на нападнатите провинции. По пътя си той призовава легионите по Дунавския лимес. 14 римско Гемина, стациониран в Карнунтум в днешна Австрия. 4 римско Флавия Феликс, разквартирован в Сингидонум, днешна Белград в Сърбия и 7 римско Клавдия, разположен в Виминациум, днешна Костолац в Сърбия. Легионите са подкрепени от помощни военни части в засегнатите от нападението провинции. Готите обсаждат неуспешно град Никополис Атиструмдетне, село Никют, Великотърновско, а след преминаване на Стара планина град Филипопол-Детне, Пловдив е превзет и оплячкосан от тях, при което са избити около 100 000 души. Римските войски са нападнати изненадващо и разбити при Августа Траян на днешна Стара Загора. Зимата на 250-251 г. император Траян Деций прекарва в Ескус село Гиген, Плевенско, реорганизирайки войските си. През пролетта на 251 г. готските войски се насочват към река Дунав с намерение да я преминат и да се оттеглят, натоварени с голяма плячка. Имаме експозиция с артефакти. Имаме укрепителна система цяла на един град. Първо в ранния град са развивали нещата, след това вече към края на 3 век с засилването на нашествията на народа се появява абсолютна потребност от защита с крепостна стена. Тогава това нещо се изгражда тук, тази огромна укрепителна система и тази много сериозна крепост. В опит да ги спре Траян Деций разполага войските си на лагер недалеч от Абритус, до брега на река Белилон при днешен село Дряновец и остава тук известно време в изчакване на противника. През месец юни 251 година в блатиста местност до брега на тази река става решителното сражение. Първоначално с привидно отстъпление готите увличат в засада и разбиват военната част, водена от по-големия син и съимператор на Траян Деций, Херений Етруск, който е убит. След това е разбита и основната армия, водена от Траян Деций в опит да отмъсти за сина си. Императорът загива в сражението, като според някои късни автори затъва в блатото 251 г. Превзети и разграбени са лагерът на римската войска, както и всички околни селища. Свидетелство за тези събития са многобройни находки на римско оръжие и снаряжение от околността, както и няколко колективни находки от сребърни и златни монети с последни емисии на император Траян Деций и членовете на неговата фамилия.
След смъртта на Траян Деций за император е избран Требон Ангел, до тогава един от командващите римската армия. Той сключва с победилите готи унизителен мирен договор, позволявайки им да се оттеглят с богата плячка. Това място крие толкова история, интересни факти и събития, запазени през вековете, ви очакват безценни мигове.